Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Майнкрафт. Да разгледаме. О, не! Един от мутантите е избягал. Всичко е наред, спокойно, не се притеснявайте. Преди да започвам, не забравяйте, че ако искате още такива мод ревюта, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG Yardes. Както сте видяли от заглавието и от това същество зад мен, днес ще разгледаме много яки мутанти в Майнкрафт. Този мод е доста стар, но има и много промени по него, така че сега ще ги разгледаме заедно. Нека влезем в лабораторията ми заедно с този приятел и да видим какво се крие вътре. Разделил съм чудовищата на два отдела, като ще започнем от мега зомбито, гигантският снежен човек и нещо наистина страховито. Мега крипър с малки крипърчета. Както виждате, постарал съм се да извадя най-важното за тях и сега ще го разгледаме заедно. Та, запознайте се с мега крипърът, който разполага с 60 сърца кръв. Това нещо не искате да ви се мярка пред очите. Като изключим силата му, той се откроява с едно нещо от останалите крипъри. Всъщност може би две. Размерът му е един от тях. Другото нещо е, че обикновено нормалните крипъри паузират зад вас и се опитват безшумно да ви убият, докато този не му пука и е готов на всичко за да ви убие, макар и да се чува от километри. Първата му атака е обикновената, която е най-честата, но и най-слабата. Тя ви вкарва по две сърца и ви отблъсква все едно меч с нокбек 2. Следващата атака, с която може да ви изненада, е скачащата му атака. Скача на 15 блока височина и при приземяването си гърми жестоко. Така че не искате това нещо да ви се случи. Атака номер 3. Пуска ей такива малки приятелчета, които ще ви побъркат. Четвъртата му атака е наистина интересна. Защото ако не го закачате, може да избягате през това време. Та какво се случва при нея? Той спира за 8 секунди, като през това време се презарежда и светва 6 пъти. Ако го ударите през това време, ще ви стане лошо, защото ще си прекъсне зареждането и ще се побърка. А пък ако го оставите да се зареди, реално той ще се регенерира и ще продължи да ви бие с обикновени атаки. Така че докато го прави, имате 8 секунди да избягате. Препоръчвам ви да не го закачате. Обаче ако го оставите да се презареди и не сте избягали през това време, има 80% шанс да пусне ето тези мъници, които ще ви нападнат жестоко. И разбира се, след пълното му презареждане, атаките му ще бъдат два пъти по-силни. Ако се опитате да убиете това приятелче с експлозии, няма да го направите, а напротив. Вие ще го съживите още повече. Ако сте го свалили на половината кръв и се опитате след това да го убиете с експлозия, вие няма да го убиете, а ще го възстановите на макс. Това е най-интересното при това създание. Тъй като той е един движещ се експлозив, вие с експлозия не може да го убиете. Тъй че съвет от мен, най-добре е да използвате лъки стрели. Много е готина смъртта му, която ще видите съвсем след мъничко. Когато тръгне да умира, засмуква абсолютно всичко живо и след това експлодира, ама наистина мощно. Колко мощно? Сваля 62 сърца, ако сте плътно до него и ако сте в радиус от 15 блока, ви смъква 32 сърца. А ако нямате никаква броня, това значи директна смърт. След това обаче, ако сте оцелели след смъртта му, то оставя яйце. И това яйце, ако го отгледате 4 дни, ще ви даде един ето такъв маник, над който вие ще имате контрол. Реално ще ви бъде като домашен любимец, което е много яко. А ако щупите яйцето, ще ви даде от 5 до 10 барут. Но според мен е много по-яко да си имате малчо. Сега, нека излезем навън и да пуснем това приятелче. Все пак не искам да ми потруши лабораторията, защото вътре има още доста чудовища. Така, нека го ударим няколко пъти и след това ще пусна и кокошчици. Добре, мисля, че е готов. Ето така. Мале, само гледайте какво ще им се случи. Хай да умри. По-бързо да е. Ох. Ето го! Дърпа ги, дърпа ги, дърпа ги, дърпа ги! Бум! Абсолютно всичко изчезна. Ао, това беше много гадна смърт за кокошките.
А къде е яйцето, което трябваше да пусне, нямам никаква идея. Може би не всеки път го пуска, но със сигурност експлозията беше много по-силна от обикновен крипър. Ако преди сте се оплаквали, че крипърите ви чупят къщите, е това нещо направо ще ви изпепели къщата. Ето че стигаме и до второто чудовище, което е мега зомбито и то разполага с 20 повече сърца от крипърът. Цели 80. Това нещо ще бъде много трудно за убиване. При него имаме 4 атаки. Смаш атака, която удря земята и ако си в радиус от 5 блока, ще ви вземе 12 сърца кръв и има 25% шанс да ти намали глада. Което значи, че задължително не трябва да биете зомбито, ако сте гладен. Второ, побесняването. Наранява всичко живо около себе си. Реално това е като хълк побесняването. Не го интересува дали ще нарани околните. Той е готов да убие своята жертва и да премине през всичко изправило се пред пътя му. Плюс, че в този период има шанс да пусне и 6 малки зомбита. Следващата му атака е хвърляне на високо, като при падането ще ви вземе 6 сърца. Последното нещо, с което атакува, е просто малки зомбита. Как се регенерира той? Знаете, че през деня нормалните зомбите изгарят. Той не изгаря, обаче през деня не може да се регенерира. А през нощта на всеки 5 секунди му дава по едно сърце. Другото, което е, ако го убиете през деня, директно ще падне и ще изгори. А ако го убиете през нощта, трябва да го свалите цели 4 пъти преди да умре напълно. Което значи, че след като го убиете веднъж, той ще се изправи още 4 пъти и 4 пъти трябва да го убиете, за да умре напълно. Така че видите ли такова нещо през нощта? Според мен бягайте. Минаваме към мега снежният човек. Той разполага с най-малко кръв от чудовищата, които са в тази стая, а именно 40 сърца. Атаките му вкарват между 2 и 6 сърца, но добрата новина е, че той е на ваша страна и няма да ви атакува. Освен това, ако искате да го регенерирате, трябва да хвърляте снежни топки по него, като една топка е равно на едно сърце. Умира се по нормалния начин, директно изчезва, като ще ви даде от 36 до 48 снежни топки. Защо винаги чудовищата, които са на наша страна, винаги са по-слаби от тези, които са лошите? А и нещо, което не ми направи впечатление, тъй като и обикновеният снежен човек го прави, да оставя снежна покривка. Ето че стигнахме и до последните две най-опасни чудовища. Започваме с мутантът Мега Скелетън, който разполага с цели 80 сърца и е висок между 3 и 4 блока. Просто аз съм до дупенцето, а той е някакъв мега гигант. Първата атака при него е съвсем обикновена като другите скелетъни, като ви стреля с неговият лък. Интересното тук е, че стрелите му могат да минат през стени, което значи, че не може да се скриете от него и по-лошото е, че може да ви зарази с отрова, така че е хубаво е да си носите мляко в себе си. Втората му атака, ако е близо до вас, е да си извади меч и да ви удари с него, като не ви сваля много кръв, но пък ви отблъсква адски далеч. И това естествено му позволява след това да продължи да ви стреля с лъка. Има една много яка и опасна мулти атака, при нея той скача доста високо и стреля с повече от една стрела. Така че ще бъдете обсипани от много стрели и трябва да бъдете готови за болка. И последната му атака е просто хвърляне на високо, докато през това време ви стреля. Така че тогава няма да може да направите абсолютно нищо, ще стрела въздуха и той ще си ви шиба отдолу. Като зомбито и той се хилва през нощта с едно сърце на 5 секунди. Най-опасното при него е смъртта му. Когато го убиете, костите му хвърчат навсякъде и една такава кост може да ви убие. Така че трябва много да внимавате, по-добре и вие да използвате лък. Излязох отвън, за да ви демонстрирам една негова смърт. Само че ще ми отнеме доста време да го убия, тъй като той разполага с много кръв. И предпочитам да го довърша с лък, така че да се види по-добре отдалеч как му хвърчат костите. Айде бе, приятел! Добре, това определено беше яко. Доста жестоко се пръсна. А кога ли ще изчезнат тези кости, нямам никаква идея. Ето че стигнахме и до последното чудовище. Питате се къде? Ами в началото на клипа го видяхте, беше избягало. А избягало, защото реално това е най-силното чудовище.
категорично не искате да се срещате с него. Все пак реших да го пусна наново и да го видите отблизо. Представям ви мутантът Ендърмен. Той разполага с цели 100 сърца, което го прави адски трудно за убиване. Както обикновените ендърмени, той няма да ви атакува, ако не го погледнете. Направите ли тази грешка обаче, няма да ви остави на мира. Или вие ще умрете, или той. Какво прави този приятел толкова силен? Многото кръв и това, че разполага с цели 7 различни атаки. Започваме с обикновената, която разбира се е, ако го погледнете в очите. Ако не го гледате, няма да ви закача. След това започва да ви удря с ръце, като има шанс да ви заслепи, отрови и ви вкарва по 2 сърца. Оу! Той реши да избяга отново. Лошо! Добре, все тая, нека си е навън. Опа! Отиде някъде надолу обаче. Ох, поудял е. Тръгна да ви разказвам за следващата му атака. Ако сте го ядосили, ще му излезат още 2 нови ръце. И с тях той ще ви взема по 5 сърца, а с обикновените му предни ръце ще ви вкарва по 4. След това има хвърляне на блокове. Реално може да вземе абсолютно всеки блок и да го хвърли във вас. Ако ви оцели, ви вкарва по 3 сърца, а ако падне близо до вас, може да ви вземе от 1 до 2 сърца. Стигнахме до най-отвратителната атака, а именно клонирането. При тази атака този приятел създава още 7 като него и стават общо 8, като вие си нямате идея кой кой е. Клонингите ви вкарват по половин сърце, а той по цели 3. За да прекратите тази негова атака обаче, трябва да убиете всички клонинг форми. А ако не успеете да ги убиете, той ще ви изнасили много брутално. Предпоследната атака е да ви хване, да ви телепортира на 12 блока височина, да ви вкара 3 сърца горе и да ви пусне. И разбира се, това падане може да ви убие. И последната атака е пищене, което е брутално и ви сваля по 2 сърца, ама доста бързичко, така че ако седите на това пищене, може да ви убие за секунди. Нека изгледам сега навън и да го потърсим. Нямам идея къде може да бъде, обаче лабораторията е огромна. Хубаво, аз ще си пусна нов, тези кости обаче все още седят. Както при другите, така и при него смъртта му е брутална, защото се разпръсква на няколко части и тези части започват да стрелят по всичко живо. Така че нека си подготвим малко котки. Ето така, за да има по кое да стреля, тъй като аз съм на креатив. И разбира се, след това нека започнем битката. Умри, гад със сухрена! Умри! Започна да умира! Оп, ето ги частите, мале горките котки! Вижте какво ги направи! Уей! Вау! Това беше яко! Дадени и 4 ендър перли и 4 ендър очи. Хубав дроп! Но този приятел е наистина труден за убиване. Та, това бяха всички мутанти. Надявам се да са ви харесали техните супер сили и начинът им на изглеждане. Ако искате още такива мод ревюта, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!